Сега ще видите как говори за политика един немски философ. Книгата на Рихард Давид Прехт "Кой съм аз и колко сме" скоро ще излезе на български. Като малък харесвал рибата слон, защото главата й била най-голяма. Днес Рихард Прехт е известен германски философ, женен за телевизионна звезда от Люксембург. И може да обясни философията така, че да го разбере поколението на интернет, пазаруването и удоволствието. Виждате ли себе си като Индиана Джонс в философията? Трябва ли познанието да предизвиква радост и да се харесва? Философите, като археолозите, обичат удоволствието от откритието. Старите гърци казват "Еврика", разбрах. Това е радостен възглас. Много хора изпитват необходимост да разберат нещата издън. А обществото на удоволствието, то е временен феномен. В историята всяко действие предизвиква противодействие. След консуматорско общество идва друго, напълно противоположно. И тъй като прехваленият западен икономически растеж няма да трае дълго, обществото ще си потърси други ориентири. За това съм оптимист. Значи сега сме при Епикур и очакваме Кант. Да не бъдем толкова крайни. Но някои неща, които сега са ни важни, като ориентацията към удоволствие, ще изчезнат. И ще ги заместят други, също толкова важни. Например, вечният въпрос: има ли смисъл моя живот и чрез какво? Какво ми доставя трайна радост? Ние добре знаем кое ни доставя краткотрайна радост, но дълготрайната, устойчивата радост. Ето на това трябва да се учим. "Кой съм аз и колко сме"? Това е неговия бестселър. За философията и науката за мозъка, невроните и Ницше, аксоните и Шопенхауер. Кой съм аз? С този стар въпрос, казва Прехт, ние бродим из модерния супермаркет за идентичности и търсим своята. Но как да я намерим, ако не четем и живеем само в интернет? В нашето общество броят на четящите не е намалял. Днес точно толкова хора си купуват книги, колкото и преди 10-20 години. Той вярва в мултикултурното общество на взаимната помощ. Политиците го канят за лекции. Прехт се шегува. За тях била последната му книга "Изкуството да не бъдеш егоист". Добре, ако политиците са философи, това не е ли по-опасно? Ленин и Хитлер са чели много философия, а Аденауер и Рейган не чак толкова. Надценявате Хитлер, ако мислите, че е чел повече от Аденауер. Да, Ленин е чел много и не по-малко е писал. Оставил е огромен куп книги. Но не бива да съдим по него. Не можем да класифицираме фаталните и полезните политици по това дали са чели или не. Не е ли политикът с велики проекти по-опасен от този, който няма велики проекти, но следва желанията на хората? След 1990-та в Германия и в цяла Западна Европа се създаде нещо като утопия на липсата на утопии. Надживяхме великите проекти за смисъла на живота, които наричаме идеологии, и с облегчение заявихме, че можем да минем без тях, че не ни трябват дори визии и цели. И ето го резултата. Политика с къс хоризонт. Нашите проблеми обаче са дългосрочни. Например, съдбата на Европейския съюз и на еврото, която се решава от седмица за седмица, въпреки че е проектът на века. Политиката не може без визии, утопии и цели. Философът пише книга заедно с 10-годишния си син. А неговите родители го отгледали в къща без телевизор, но с 5 деца, 2 от които осиновени виетнамчета. Семейство Прехт били левичари. Моите родители не бяха ортодоксални комунисти. За тях държавният социализъм не беше раят на земята. Но те критикуваха капиталистическата система в Федералната република. Баща ми не просто беше попил това онова от Маркс, а основно беше изчел "Капитала".
Твърдя и днес. Марксистския анализ на капиталистическия производствен процес е сред най-умното описано по въпроса. Колкото до илюзиите и тоталитарните идеологии, за тях не можем да виним Маркс, а по-скоро Ленин или Сталин, дори Мао, но не и Маркс. Като дете, любопитно ли ви беше как се чувстват хората в така наречения реален социализъм? Реалният социализъм не беше важна тема у нас. Родителите ми ме научиха главно да критикувам капитализма. Аз самият бях 2 пъти в ГДР като дете. От моята детска гледна точка беше прекрасно. Почти не минаваха автомобили и спокойно си играехме на улицата. Ами че това беше страхотно. И огради нямаше много, и когато играехме на Карл Май, можехме да се гоним по дворовете. Можете ли днес да разберете един ГДР-ец или българин или пък поляк какво мисли за тези неща? Прекрасно ги разбирам. Защото съм сигурен, че ако родителите ми бяха живели в България, щяха да бъдат против системата. Майка ми и баща ми негодуваха срещу ограниченията. Времето на Аденауър с неговия строг католицизъм беше стегнало обществото в морален курсет. Тоест хората, които се смятаха за леви на Запад, защото не приемаха системата, приличаха на тези, които се бореха срещу комунистическата система на изток. Същите бяха. Ето колко е безсмислено разделението на леви и десни. Трябва ли младежите да се бунтуват срещу родителите си? Днес им е много по-трудно, защото никога преди родителите не са разбирали по-добре децата си. Поне при германската средна класа е така. Майки искат да бъдат най-добрите приятелки на дъщерите си. Дори им се подиграват, че не се осмеляват да опитат наркотици, защото те самите са минали през всичко това. Накрая в Кой съм аз, Прехт стига до матрицата. Но предупреждава да не се задържаме прекалено във виртуалния свят. Защото само в измислените светове човек може на въпроса «Кой съм аз?» да отговори с «Мразя се». В истинския свят обаче прости рецепти за щастие няма. Представете си само да имаш. Колко скучен щеше да е светът тогава.